Сфумато е термин на Джорджо Вазари, употребен за техниката на рисуване на Леонардо да Винчи. Техника за рисуване на въздуха. Преведено на театрален език, това значи, че освен каквото се вижда и чува, се усеща и какво се случва. Създадохме сфумато, за да репетираме дълго и сериозно, обратно на практиките на 21 век, бързо да се поставя и дълго да се играе. Дългото време на репетиции ни трябва, за да можем да откриваме поетиката на пространството, в което пристъпваме, и нейният театрален изказ. Не повтаряме нищо, през което сме минали, тръгваме всеки път от начало, наричаме нашите процеси експедиции и работим не на репертуарен принцип, а в програми, което значи, че навлизаме в пространството на един автор от няколко гледни точки. И последната характеристика е, че сфумато няма щатна трупа и събира трупата си за всеки проект през ателиета, които траят от половин месец до три седмици. Би трябвало да види себе си в представлението, да се оплаши от тъмната си страна и да й се случи това, което древните наричат катарсис, да се пречисти.